видеото, аз съм TheBossBG и в момента снимам на Майнкрафт и да, тук с мене са... Аз съм SpiderBG. Аз съм Хейзъл Бой. Да, Но още се не е пиша свикнал. Хейзъл само, защото ако съм с Хейзъл Бой, съм с женски скин, Тюма Неви и затова съм само Хейзъл. Да, и днеска в какъв сервер сме? И това е Monster Craft сезон 2. 2. Да. И виждате, днес сме 3 човека за сега сме в сервера. Hazelboy, TheBossBG и аз, SpiderBG. И да, също така ще има епито в последното, ако искате да ти не има етапица. Абе, точно пък путля се. Намерете си епито. И хора, и тук ще ми гроба, служете ми цветето, ето го, служете ми цветето, Чакай. за да умра, чакай да са. Не съм се погребал още. Да живееш в мир. Бой. Почивай в Още мира. едно цвете такова, още едно цвете. Зомби! Зомби! Искам мозък! Арстия се Зомби! съгани. Добре, айде да почваме. Връщаме се след малко, като съберем материали за... Ай сега малко комедия. И добре, връщаме се след малко, като съберем материали и хайде до... Виждали. После, хайде. Виждайте хора, пак се върна. Намерих село. Това е много готино. Намерих село, което е уникално. Надявам се да се чувам добре, защото ако не се чувам, ще се гледна и я изчакате. Да, пак съм тук. Сега се надявам да се чувам много по-добре. Тук в момента съм в Вилич село, както виждате. И убивам тук фермите. Защото и Вилич село не е много хубаво, затова няма живея в него. Защото къщите някакви... просто не мога да се качвам в къщите. Имам 3 диаманта от клипове. Сказах ония. Или баба. Мелници. Не мелници. Глупости го е аз мелници. Глупости го е аз мелници. Мелници. Такова е баничарница. Как го наричат хората. Аз го наричам тук. Абе, все едно. Тук много има често в тези къщи. И аз там малко грабнах за късмет. Греба за късмет. Да. Нека да тръгваме. Яйца прасета. Мината се направи на мината. Махай се! Пак се качи! Его! Гнусния видео. Шо. Гнусен! Не са се купили от 5 години. Получен се скъпи. Бах ти мизица, се махам от тях. Само мизица е цялото село. Да, в момента съм аз, TheBossBG, SpiderBG и Хейзъл. Не знам как да го наричам просто. Наричам го Хазел. Няма как се го наричам Хазел. Хейзъл, ще го наричам Хейзъл. Нищо не се пише Хейзъл, ама аз не ще го наричам. Че тук пия малко пепси. Ти най-много мразя да ми се зареждат тъпите шилани чънкове. Най-много мразя да ми се зареждат чънковете гей.
Само и само да им падна в някаква дупка, че няма измък. Няма етап се има с кирката на справедливостта. Общо взето, да. Сам да се връщам обратно в селото. Йеп, връщам се обратно в селото. Защо още ходя към него, не знам. И още ходя, и още. Има етап след вече. Направя на базуката. Не има етап след. Това да се го запомня. Така че аз не обръщам внимание. Да. Общо взето аз мисля, че от началото на екипа го казах. И че мога да снимам колкото си искам, в смисъл. Винаги викам ти, колкото си искам мога да снимам. Но мога да снимам 24 часа. Аз преди снимах до 10 минути. Надявам се, като снимам повече време, в смисъл 40-30 минути. На 30-40 минути ще мога да събера повече абонати и надявам се, все пак нов ютубър съм и имам само 4 абоната. Моля ви, абонат. Това е мъчно. Няма етап си, без. Не съм добър. Аз съм мъж и мъжете ходят в пустинята. Не е стъп. И да. Още съм аз къде живея. Още едно село! Стига! Кажи ми, че живея в приказка. Кажи ми. Селото беше на там, миналото. Това на тук. Бах ти късмета. От момента пред село ще е бах ти късмета. Ще е бах ти късмета. Ако намеря още едно село. Значи хора, бах ти късмета имам. Ей там едно село. Тук е още едно село. Няма напича, защото ще започнат да викат. Да, може и да са тъпа и те. Всъщност, мисля да живея в Ейтви село. Да, знаеш колко ще живее така. В Ейтви село. Охо, бах ти късмета имам регла. И нищо хубаво направи. Еми, значи, за сега имаме само три даймонта. От миналото село намерих още едно село. Надявам се да сте го видяли. Че ми се гледади. Не, в Майнкрафт.